Не съм суши сомелиер, но млъкна ли след първата хапка, значи си заслужава. Това суши е невероятно, а защото съм добър човек, имате и код за отстъпка. Ще ви покажа едно място с такъв огромен избор на суши, че буквално ти прегрява мозък от чудене кое да си взема. Затова ето моята техника. Въртиш рулетка и каквото ти се падне, това ядеш. А сега, внимавайте. За първи път в живота си ядох топло суши. И какво да ви кажа? Отнеси ми главата. И ако мислите, че това е всичко, не. Имат не един, а цяла армия от сосове, не само соев. Събота и неделя между 12 и 17 часа безплатни неограничени напитки. О да, просеко, бира, безалкохолни, на здраве до безкрай. И плюс това минус 30% отстъпка за още повече щастие. Ама правете резервация, че заведението е мъничко, ама душичките за суши са много. И ако сте мързелачета, има и безплатна доставка за цяла София. Използвайте моя промокод и после ми благодарете или поне пратете едно суши обратно.